Сърни загуби изнеминаха, но кукерите в България продължават да играят. В събота на 30 март хлопки извън цел гласиха площада пред читалището в село Шейново. Да, това е третият национален фестивал, който организираме заедно с кметство село Шейново и с община Казанлък. Тази година за пореден път участват кукерски състави от цялата страна. Тази година ще участват 9 състава от град Камено, които миналата година станаха първенци в фестивала. Село Александрово, село Тъжа, от село Габарево имаме група, от село Сушица, село Соколица и също и Войнягово. Всъщност Сушица е квартал на Карлово. Извинявайте. Всички състави са тук, за да пресъздадат един от най-красивите и прекрасни обичаи български. Това е кукерството. Благодарение на този празник ние гоним злите сили, посрещаме пролета. И този празник е чакан от българите в цялата страна и навсякъде, където се провеждат такива празници. Благодарим на всички участници в този фестивал, тъй като благодарение на тях ние опазваме българските традиции и ставаме част от европейското културно наследство, което е много важно да бъде запазено. Този фестивал има конкурсен характер. Да ни представите журито. Председател на журито ни е господин Васил Герлимов. Той е от село Шейново, академик хореограф е, госпожа Майя Иванова, която също е хореограф, и господин Румен Иванов, също хореограф. Благодарим много за тяхното участие, за това, че се съгласиха. Кукерските групи разполагаха с ограничено според регламента време, в което да представят кукерските традиции от своя край. Видяхме ритуално заораване и засяване, сватба, прошка на сирни заговезни. Председателят на журито, академик Васил Герлимов, е от Шейново, но за първи път председателства журито. Занимавам съм се в областта на музикално-танцовото изкуство от 80-та година до сега неразривно. Академик Герлимов, за първи път ли журирате този кукерски фестивал? Специално този фестивал за пръв път журирам. Имам много други журирания в страната. Също и на кукерски фестивали, също и на най-различни в областта на нашето жанрово изкуство. Вашите впечатления? Аз винаги се вълнувам и винаги се впечатлявам от нашата национална идентичност, онова, което са сътворили нашите деди и прадеди, защото това е вследствие на тяхното творчество. И аз не мога да не се възхищавам, тъй като виждам една отколешна традиция, пренесена в сегашното време, която по никакъв начин не отстъпва на тогавашното време. А отчитате ли промяната в времето? Все пак традиция, но тя не може без да бъде усъвременявана. Разбира се, виждаме много, много млади хора, много деца, много жени, които са включени в кукерски маски. На времето мога да кажа, че почти е нямало, нали, женско присъствие. Но така или иначе, това усъвременяване по никакъв начин не пречи на традицията, която е установена, която имаме ние, защото аз лично също съм бил кукер. Тук в моето родно село преди години съм танцувал. Имах и такъв дюзен, дет се казва. И онова вълнение, когато ти самия присъздаваш и искаш нещо да направиш повече, значи ти не си себе си, ти си нещо друго, ти си един велик човек, който иска да изгони злото, който иска да прочисти душата си, не само своята, а душата на хората, които го гледат, на които отиват на гости в домовете и така нататък, за берекет, за просперитет. Това е една голяма истина, а сега може би и за здраве, и за както казвате, да се раждат деца, да се облагородява нашата родина с
с красота и плодородие. Кои бяха основните неща, за които съблюдавахте, които оценявахте, на които държахте да видите днес в изпълнението на групите? На първо място това са маските, ритуалното отношение към обичая, поднасянето на тази съкровенност, тази душевност, която трябва тези преоблечени, маскирани хора да предадат. Още повече също така гледахме и за ритуалите, които се извършват в определените групи. А сега ще може ли от вас да научиме кои са призьорите днес? Да, на първо място е квартал Сушица от Карлово, на второ място е село Александрово Старозагорско и на трето място е село Войнягово, също мисля, че е от Карловско.